заради пиротехниката, използвана от привържениците на Левски. Временно подновяването на двубоя ще бъде позабавено. Изпълнението на страничното хвърляне ще поизчака малко, докато бял-синия облак над Ивайло бъде разтлан, така че видимостта към терена да бъде възстановена. От една страна, за да имате и вие, уважаеми зрители, достатъчно добра видимост към това, което се случва на терена, но и най-вече от гледна точка на факта, че системата VAR си служи точно с голяма част от камерите, чиято видимост е затруднена към този момент и не толкова ясна. Нещо, което пък би било голям проблем в случай, че в момент, в който видимостта е толкова нарушена, се случи нещо на терена, което би следвало според протокола да бъде разгледано с системата VAR. А това да няма как да бъде сторено. С оглед на това, вероятно, още минутка-две, в които най-върлите фенове на Левски се забавляват, другите просто изчакват играта да бъде подновена, за да видим какво са ни подготвили. Разделените от само една точка в временното класиране, тимове на Левски и Черно море. Говорихме за негативните тенденции, които натрупаха в края на изминалата календарна година отборите на Станимир Стоилов и Илян Илиев. 30 точки за Левски на 6-то място, 29 за Черно море на 7-то. Моряците вече прекратиха една от негативните си серии в хода на първата част, след като тима не беше вкарвал гол във всяко едно от предишните си 5 шампионатни гостувания. В крайна сметка варници намериха пътя към това да прекъснат тази серия, бележайки във вратата на Николай Михайлов. Черно море, освен че не спечели, не бе вкарвал гол в предходните си 3 шампионатни срещи. Разписаха се моряците от тук насетне. Остава отворен въпрос, ще стигнат ли до успеха и ще постигне ли